Кметът Калин Каменов откри строителната площадка на 13-ият блок във Враца, който ще бъде обновен по националната програма за енергийна ефективност. Сигурен съм, че ви предстои много работа. Пожелавам на вас и ви умолявам да си съдействате. Да имате търпение, защото тук реално се открива строителна площадка. Молбата ми е да имате търпение да си комуникирате. Аз съм сигурен, че освен строителния надзор, който ще бъде на обекта, най-сериозният надзор ще бъдете вие живущите. Представителят на Сдружението на собствениците Иван Атанасов благодари на всички живущи, че са се обединили, както и на кмета Каменов и неговият екип за оказаната помощ при подготвянето на документите. Това, което чакаме доста време, ще бъде сторено и знаеме, че ще започне санирането на нашия блок. Представителят на фирмата изпълнител на санирането Светослав Витков заяви, че строително-монтажните дейности ще бъдат изпълнени в срок и с отлично качество, а районът около строителната площадка ще бъде поддържан чист. Това, което ще ви обещая, че ще държиме много на качеството и също така да изпълним и срока, който сме поели като ангажимент. Също като комета ще моля за търпение. Всички сме се събрали с една цел да се получи една много по-красива и с по-добри функции и показателни сграда. Жилищната сграда се състои от 108 домакинства. Стойността на сключения договор за обновяване на блока на улица Вежен номер 7 е 1 412 289 лева. Срокът за изпълнение е 120 календарни дни и започва да тече от деня на откриването на строителната площадка.